Здравейте! С това видео ви връщам малко назад към лятото, за да ви покажа кадри от гостуването на журналиста Владислав Цветков, който успя да снима интересни неща в източни Родопи за своето предаване в BTV, което ще бъде излъчено някъде през октомври, линк към което ще ви дам в описанието под видеото. Здравейте! Това е Зара, а пък аз съм Михайла и съм на крепост Моняк на върха на 586 метра над морското равнище и на 400 метра над язовир Студен кладенец, който тук се вижда по ето този начин. Язовирът доста е паднал. Когато е по-пълноводен, водата стига чак и до там, до първите вили. Ми е журналистът Владислав Цветков, който решихме да... Васко реши да го качим на Моняк, за да снима хубави кадри тук отгоре за източните Родопи. А тук долу ето го е село Широко поле. В момента има вятър. Васко кара сърф тук отпред и сега каза, че вятърът бил само тук, а пък там до нас, ето там е острова отсреща и точно в ляво от него е Гняздово. В момента там няма вятър. Вятърът е тук на Широко поле. А това е Белоглав Лешояд. Боже, колко близко е! А това е град Кърджали. Ето е там. Язовир Студен кладенец, който тук няма вода. И Върбица, река Върбица, която се влива в Арда. Или Студен кладенец на това място. На моста на село Лисиците съм. Лади снима там отпред. Пък ние с Зара малко се разхождаме. Доста е топло. И няма никаква вода. Може би 6 метра е спаднал язовира. А тук има част, която въобще няма вода. Не знам дали не виждам за първи път толкова малко вода в тази част на язовира. А това е Моняк, бяхме там горе. Харесахме си мента. Смокини и сливи от една баба. Сега ще си ги вземем на връщане. Ето от тук сега. Тук ли са ни смокинките? Да, тук са. Сливки. Не са като купилите с тия. Сливки и мента. Сливките, да, ментата ви е приготвих. Ето момент. Краставици имам пресни, аз не ви предложих сигурно. Краставички имаме. Имам. Ох, ние имаме много. Да, имате ли? Да. Ето това се стивиха. Това ви е ментата. Колко парички са? Това е това. 3, 3, 6 и 2, 58 и 50. Село и се връща. Имам понякога. И смокинки. Смокини. Ето така сблизичко. Я чакай да проверя една смокиня. Я проверим. Проверите още едничка имам. Я да проверим. Такът на яйцето отгоре бе, няма нищо, да коричката е много тънка. Има ли още едно пакет? Има още едничка. Дайте ми го на мен. Да, видя ли се? Чакай ги вие тия смокини, станали ли се тази? Знаеш ти, знаеш. Доповядайте. Малък му вече знае. Е, супер са смокините. Колко е най-младия? 44 годишен. В Лисиците. А иначе с това дето сам, той няма ли роднини? Ходят ли, виждат ли се или трудна работа някакво? Се сам ще останем, някой ден ще останем се сам. Много хуи снимки, кой ги е правил? Желязна врата, майка ми от тук, от Петнино, покрай, точно срещу Среднарда. Това са потънали села, така ли? Не са потънали, язовира, като го построяват, ги дигат всичките в... Нашите са отишли в Кържино. Но къщите са отдолу под водата. Да, къщите са под водата, разбира се. Петлино.
Село Петлино срещу Средна Орда е точно, бе. Е било... Не е ли Петлите това село, бе? Петлите. Петлите ли? Петлино ли? Петлите. Петлино е над Кърджали. Петлите, да, Петлите може. Петлите, е, да. А Железни врата пак е имало село. Железна врата под Моняка, да. И да. Едно село има. Баща ми от това село. Чекайте по съседните села, села, бе. Да. Той към Миладиново, към този край са изселват, към да. Тези села. Там почвата е по-плодородна, повечето към този край са отишли, към Миладиново. Да. Железни врата и петлин. И петлите. Петлите, петлите, да. Да, петлите. А как се казваш? Аз ли Сибиле се казвам? Сибиле. Сибиле. Себиле. Себиле. Какво значи? Това е чешма за хаир. Себил, арабско, това е било чешма. Аха, Себил, чешма да. За хаир. Е, хубаво ти е името. Баба ми, тя също се казва на Сибиле. А ти на нея си кръстена? Да, на нея съм кръстена аз. Добре, жива и здрава айде, да си. Айде, благодаря. Айде всичко, пак ще дойдем. Айде, да. Пак заповядайте. Чао, чао. Да. Смокинка. Много вкусно. Добро утро. Звуците на природата в нашата градина. А пък аз набрах праскови току-що от дървото зад мен за закуска. Днес е време за родопчанки, което е содени питки с сирене. Имаме 150 грама кисело мляко, половин лъжичка сода ще сложим, 200 грама сирене, това е разтопено масло около 30 грама. И брашното е чаша и половина, може би 250 грама, ще сложа на око, трябва да стане мекичко тесто. Сипваме млякото. Гостите ми са само двама, затова правя някаква мини доза. Почваме да оформим топчетата. Тестото виждате, че лепне. Ето го. Такова трябва да е мекичко и леко да лепне, за да не станат твърди. Така стават отвън хрупкави, а вътре мекички. Отгоре задължително слагаме по едно парченце масло и леко притискаме. И това са нашите родопчанки, които сега слагаме в предварително загрята фурна на 180 градуса да се изпекат. Млякото е домашно.
от един наш животновът в района. Цел Поповец. Маслора Дубчанка. Родопчанка. Любима марка, любими продукти. Сладко от зелени смокини. Мое производство. Изсушено месце от дивата ферма на Бети и Ники. Това е нашата закуска в село Гняздово с домашно изпечени родопчанки, прясна лимонада току-що приготвих, с плодове от градината, сезонни. Медът също е домашен от местен производител от Сакар планина. Старая се на масата винаги да има фермерски продукти, по възможност от района. И това е, което предлагаме на нашите гости, заедно с ето тази гледка. Рано сутринта карахме каяк, но него ще го видите в предаването на Лади. След което снимахме как се пече пастърва на керамида в село Мадрец. Чакай сега да се събера материалната част. Да. Ето, гледай. Айде, време е за кафенце. Турско кафе от Севда в Мадрец. Намираме се на кръста на двамата летци на язовир Студен кладенец. Кръста, който местното население поставя тук в тяхна чест. Мястото е вълшебно. Просто умопомрачително. Прекрасна гледка има. Ние дойдохме тук по зале слънце. Много беше красиво. И сега е красиво. Светлината е прекрасна. И само искам да ви кажа, че се радвам и съм щастлива, че имам шанса да съм на това място и да се наслаждавам на тази красота. Даже и на Зара и харесва. Зара! Тук. Пуснахме дрон. Лади направи много записи, много интересни неща и линк към неговия репортаж за източните Родопи ще сложа в описанието под това видео. И с тази хубава гледка зад мен и този залез в източния Родопи. Ви благодаря, че ме гледахте и ще се видим следващия път. Чао!